Здравейте, приятели! Отново сме заедно и тази седмица вашите въпроси са много. Една част от тях отново са свързани с събитията на Сепанг преди 10 дни. Има и други различни теми, които ви вълнуват. Директно към въпросите. Първият от тях е на Ангел Павлов и отново е свързан с използването на гумите Hard и Medium от Себастиан Фетел и Марко Ебър във финалната фаза на състезанието в Малайзия. Естествено е, че има страшно много коментари как се случи така, че Себастиан Фетел получи по-мекия комплект гуми в финалната част на състезанието, докато Марко Ебър трябваше да използва по-твърдите и логично по-бавните гуми Hard. Очевидно, недостатъчно ясно съм разкрил темата преди седмица. Онова, което трябва да допълним, може би, като коментар, като разказ за събитията в Малайзия, е причината за това използване на два различни типа гуми от двамата главни герои в събитието от последните дни в Формула 1. Причината за това Себастиан Фетел да има комплект гуми медиум повече от Марко Ебър се крие в квалификацията. Много странно, екипа на Red Bull започна квалификацията с използване на по-мекия тип гуми медиум и при двамата си пилоти, докато техните съперници от Ferrari, от Mercedes, използваха твърдите гуми Hard, с които преминаха през Q1, докато и Фетел и Уебър използваха по един комплект медиум, което означава, че за втората и за третата част имаха по още един комплект от тези по-меки гуми. Уебър използва своя втори комплект във втората фаза на квалификацията, докато Себастиан Фетел успя да направи добро време, девето мисля, че беше, за да се класира в финалната част на квалификацията с гумите, с които работи в първата част на квалификацията. Затова при него за състезанието имаше на разположение, освен три чисто нови комплекта гуми Hard и два чисто нови комплекта гуми Medium, което му позволи в заключителната част на състезанието отново да постави по-меките гуми върху колата си, с което беше по-бърз. При Уебър стратегията просто бе затворена от двата използвани комплекта гуми Medium в квалификацията и той имаше на разположение практически само три чисто нови комплекта Hard и един комплект Medium. Това е причината за разликата в гумите между двамата в финалната част на състезанието и тя съвсем не е свързана с някаква предварителна уговорка или стратегия, която е избрал отбор за един или за другия свой пилот. Пак в тази връзка е и въпроса на Рафи Степанян, който пък ме пита за мнението ми дали наистина Марко Ебър би освободил място за Кими Райконен в екипа на Red Bull, изобщо какво мисли по една такава комбинация. Убеден съм, че комбинацията Кими Райконен-Себастиан Фетел в тима на Red Bull ще бъде нещо, което ще бъде крайно интересно за всички, които обичат Формула 1. Не знае дали това е възможно да се случи преди началото на 2014 година. Почти съм убеден, че няма как да стане. Предполагам, че напрежението между Марко Ебър и Себастиан Фетел, изобщо всичко, което се случи в тима на Red Bull, скоро ще отмине. Но също така си мисля, че вероятно, действително, 2013 година ще е последната за Марк в тима на Red Bull. И това, кой ще бъде съотборник на Себастиан Фетел през 2014 година, е една много любопитна, много дълга тема. И ако вторият пилот в тима бъде Кими Райконен, убеден съм, предстоят ни крайно интересни дни. Следващите въпроси са на Ивайло Петров. Те са няколко на брой и първият от тях е свързан с рубриката ни Стари новини. В последния брой на списанието нашия датски колега Петър Нигард е разказал една безкрайно интересна история за това как Питър Колинс през 56-та година спира своето Ферари в бокса, излиза от кокпита, Фанджо сяда в неговия автомобил и завършва състезанието на втора позиция, което му осигурява и световната титла. Та въпросът на Ивайло Петров е свързан с това какво се случва, как се разпределят точките между двамата. Много любопитна е наистина цялата тази история. Питър Колинс и Фанджо са класирани на второ място на подобен тип
провеждане на състезания в настоящата ситуация във Формула 1 няма как да се насладим или да поспорим доколко тя е коректна и правилна, но историята е наистина крайно интересна. Втория въпрос, който ми задава Ивало Петров, е свързан с разположението на камерите, с големите елементи, които са разположени над тръбите за въздух към двигателите. И Ивало се интересува от това дали всички тези камери, разположението им върху автомобилите е идентично за всичко, дали се контролира, как изобщо стоят нещата в тази плоскост. Първо, големите черни устройства, които са над главите на пилотите, над тръбите за въздух към моторите, се използват основно по време на тестовете. Говоря за тези, които са с височина приблизително около метър. Върху тях са разположени изключително много тръби на пито. Тръбите на пито са устройства, които измерват скоростта на въздуха. Чрез този набор от тръби на пито се получава много хубава информация за различните скорости в слоевете въздух, които обтичат автомобила. Така се правят съответните аеродинамични промени. Избират се варианти на конфигурация на предното крило, на задното крило, които да дадат желаните резултати. Що се отнася до камерите върху автомобилите, напоследък действително има и камери, които се поставят от отборите, за да се следи примерно състоянието на гумите. Освен сензорите, които измерват температурата върху гумите, върху всеки един милиметър, буквално от площа на гумата, има температурен сензор, който следи каква е стойността на температурите при движението на автомобилите. Има сензори вътре в джантите, но вече има и видеокамери, които чисто визуално дават представа на екипите за това как се износват гумите, до каква степен, при какви температури. Естествено, всичко това е свързано с налягането в гумите, предварителната информация, която има в отбора, количеството гориво в резервуара. Цялата тази информация се обобщава и се избират съответните настройки, аеродинамични конфигурации и така нататък. Що се отнася до камерите, които дават телевизионен сигнал, до тези, които информират публиката за това, което се случва на пистата, около автомобила, по някой път и се следят част от компонентите, които работят в колата. Всички тези камери са много строго регламентирани от FIA. И те са собственост пък на FOM, Formula One Management, компанията на управлявана от Бърни Еклстън, тъй като тя не е негова. Тези камери имат своите позиции, които FIA задава всяка година на отборите с подобен тип схеми. Тук виждате с розово означени позициите на камерите. Тази схема не е от последния сезон, просто я давам като пример за това как точно са избрани позициите на камерите върху автомобилите. Отборите имат право все пак в рамките на всяко едно състезание да променят позицията на телевизионните камери според своята аеродинамична конфигурация, като примерно камерите на носа биха могли да бъдат поставени върху самия нос от двата му края или пък долу ниско при носачите за предното крило. Що се отнася до самите камери пък, ето тук една по-скоро чертеж на оригинална камера, чертежа е на FOM, която е също много строго регламентирана от правилата като тегло, като големина, като разположение върху колата също така. Интересно е това, че камерите, които се поставят върху колите, са с различно тегло, като то започва от 108-110 грама и свършва до 1,800 грама за елемента, който се намира над тръбата за въздух към двигателя, над главата на пилота, тъй като освен самата камера, там на разположение е и цялата антенна система, част от захранването. Всичко е много стриктно дефинирано. Отборите действително обаче имат известни възможности в избора на позиция на камерите, което пък вече им дава и една допълнителна възможност за така
оптимизиране на аеродинамичните потоци, но тези възможности съвсем не са големи. Последният въпрос на Ивало Петров е свързан с Уилямс и дали напускането на Тото Волф не е отслабил този отбор. Какво е моето мнение? Моето мнение е, че действително може би има някакво значение. Факта, че Тото Волф напуснат има, но според мен недостатъчно добрата скорост на Уилямс в последните две състезания в Формула 1 се дължи преди всичко на технически проблеми, които те имаха с невъзможността да използват замислената от тях система на изпускателните тръби с леко покриване на канала зад Ауспуха, нещо за което Майк Кахлан говори, когато представи колата в Барселона, така на една среща с нас журналистите. В крайна сметка ФИА не позволи тези елементи да се използват. Бяха забранени новите карти на Рено и се стигна до това в Малайзия, Уилямс да използва конфигурация на Ауспусите от 2012 година с кола от 2013 и дори само това несъответствие доведе до загуба на скорост. Мисля, че с тази група въпроси приключваме. По-късно ще се видим отново.